Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Happy Wheels. Започваме и с първо ниво, което се казва Краят на света. Колко ли? Боже! Краят на света идва! Не! Надолу! Ето го и заглавието, ама на английски. Мале! Светът ще бъде стъпкан. Това не ми харесва. Оу. Жена му на този се спомина. Давай тази да се измъкна жив. По стълбите. А сега назад. Оле-ле, тук има някакви чудовища. Тези чудовища малко ми приличат на онези от огненият пръстен. Това тук е огромна гугутка, която разчлени жената. Оле-ле, мале. Айде де! Их, колко съм некадърен, значи. Така. Какви изроди още ще видя? О, атакуват ме! Скок, скок! Така. Айде и това тук. Сега слизаме надолу пък. Интересно ниво, добре направено. Ао, не. Тук някой е умрял. Дядо Коледа! Край, той ще умре. За жалост не успях да спаси абсолютно никой. О, слизаме в мазетата. Там се крият най-големите тайни. О, убивам ги. Така, направо ги пръснах. Този човек тук май му е лошо. О, останах без крак. Ще те спася. А така, той го изрита. Убий го. О, герой. Браво. Така. Аз продължавам напред. Тези тук бягат. Чакай! Добре, мислих, че е много високо. Този пък защо е с оръжие? Охо! Това е като бункер. А какво има от края на този бункер? Асансьор? Към света? А сега започва битката. Така, всички отиват на бойното поле. Я да видим. О-оу. Ще умре ли? Как да ви помогна? А, умря. Светът е спасен! Но остана още едно по-голямо нещо. То как ще бъде убито? Сега ще видим. Имаме снайпер, имаме АК-47, имаме и помпа. Сега ще го откъртим. Ето го, моя приятел. Така. Къде си бе, шефе? Ето тук. И давай, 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 стреляй, стреляй, в очите, в очите, в очите. Васи, той не умира. Опа. Умря. И потъна в дън земя. А сега ние трябва да спечелим това ниво. А бла-бла-бла-бла-бла! О, заваля нещо. Какво е това, бе? Оле-ле! Оле-ле! Извънземни! И the end. Започваме и следващото ниво, което се казва Build Bottle Tower. И ще трябва да хвърлям шишенца и да строя кула. Да видим колко ще мога да построя, ако изобщо построя нещо. Защото... О! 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 Темит! Така. Ето. Едно застана. И едното го бутна. Няма що. Оу, пръстаха се тези двете. Ах, това не е никак добре. Чакайте да видим как ще застане. Това няма да застане сигурно. Е, няма що как я хвърлих. Трябва да застане наобратно, защото така в момента много трудно може да се качи върху това шише. Ех, да му се не види, бе. Така, хвърлям още едно. Паднаха. Аз оттам дори не мога да откарам. О! О, не! Тък му застана добре, обаче падна. О! Така. Не го бутай, не го бутай, не го бутай. Не, не, не. На Супермен сме. Така.
Бум! Не, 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 внимай да не падне, внимай да не падне! Удари го! Але, колко е напечено само. Гледайте как удря само и не пада. Да пустим още една бутилка в играта. О, кацна! На супер год съм! Това вече ще бъде много трудно. Impossible man! Застана за секунда, обаче падна! Ааа, не! Ааа! Кулата ми замина си! Демит! Айде! А, това ще е бъгна. Какво стана, бе? Така, качи се, качи се. Отново сме на супер год. Ах, това па се спука още с хвърлянето. Така, 3, 2, 1. Let's go! Не, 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 не! Това беше много некадърно хвърляне от началото. Дръж се, шише! Ах! И... С Богом! Во веки веков! Падна! Остават ми още малко шишенца. Искам да отида на Oh My God, ако е възможно. Обаче като гледам нещо, много трудна работа. Ако могат всичките да си падат нормално, ще бъде много лесно. Проблема е, че половината падат надолу с капачката, а не трябва тъй. За сега има само едно така, да е. Задържа се на Impossible Man. Имам още две шишенца точно. Дръж, дръж, дръж! No my god съм! Леле, вале! Последно шишенце, моля ти се, не ме излагай! Моля ти се! Ами достигнах го, обаче падна. И се счупиха и до там стигнахме само. Добре дошли на този rope swing, където ще играя с инвалид. Интересно. Силата ми е само в ръцете, защото краката са ми отказали преди няколко години. Така че да видим дали ще успея да го спечеля. Хващам се за туй. Сега пак надолу. Оле, чакай, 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 тръгна на обратна посока. Още надолу. Така. Хващам се за туй. Какво са? Трябва да потегля ли? Какво става? А, не! О! Това ще ме изтегли нагоре! Към рая! А така! Към небето! Не, тук ме края за жалост. Така. Да видим сега на къде трябва да отидем. Алелуя! Ху! Спечелих! Следващото ниво се казва Anti-Dream. Олеле, мале! Ако изведнъж свърши... О-оу, свърши! Олеле. Това значи отново ще падне. Така, тези които се виждат падат. А! Нещо ми счупи ръката. Край! О-оу, няма край за мен. О! Изкарах си акъла! Сърце и победа! 3D свят. Това ми прилича малко на паркур. Да видим обаче. Оле-ле, къде ги качих? Аз се заклещих тук. Тази топка трябва да я блъсна, може би. Тя ще се заклещи и ще ми направи път или... Какво? По-скоро не обаче. Ох, крокото дете, чакайте. Така, сега какво трябва да го направя това нещо, бе? Качвам се върху топката. О, това изчезна. Добре, потеглихме. Да видим. Ще успя ли да го направя? О, о, о! Ето го, финиш! Започваме с Pogo Impossible. Да видим колко е невъзможно. Чакайте, това ще ме стрелне обаче. Не, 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 не. Така. Оп. Направих го. Не, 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 не. Така. Това сега ще бъде малко трудно да го мина. Оп, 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 оп. Така, мина го. Флепи бърт, рип. Чакай сега. О-оу. Ето тук вече съм рип. Which is which? Проблем. Еми действаме. Значи това първото не стреля. Така. Разбрахме. Второто стреля. Оп. Предполагам и четвъртото ще стрелне.
Я да видиме. Оп, да! Сега имаме оръжие с стрели. Ау, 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 чакайте навън, навън, навън. Това нещо не ми се получи много добре. Я нека скоча просто да видя колко скачам. Така. Така. Стигнах отново до тук и не искам да се провалям. Така. Сърчицето ми. То поне стигна до края. Хората, тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И вече гледахте. Бай-бай!